Член! Батуня! Майка ти беба! Немаше го държа, ще откъсне. Давай леко надолу. Имаш Мегдан. Много е як. По-рано. Гледай колко е, гледай. Да. Камък за дъното. Това може да е над 30. Не пипни? Е, тук на камъчета. Късниче шега, майка ти не трябва. Рано още за това. Айде. Щастливи риболовци. Ще ми натроши бъдете. Малък е. Добре. Малък е, но много силно се запъна.